И така, здравейте на всички, здравейте! Аз съм Bimi Games BG и днес малко ще поиграем Minecraft Pocket Edition. Разбира се сам, аз съм играл доста, само малко левела, така, стоп, малко пауза, така, хоп. И така, здравейте отново. Както казах, днес ще играя Pocket Edition Minecraft. Аз съм играл доста преди да започна да снимам. Искам малко да се разгледам къщите, базите и да ви покажа. Първоначалната ми къща беше ето това. Така, аз го съм затапил тук. Но общо взето това беше мината ми. Но нищо хубаво. И така. Общо взето това е. После направих ето тази къща, дървената. И да, само да ви покажа. Тук това ми е свободна стая. На това ми е честрума. Както виждате, тук имам всичко. Като дърт, като каблстоун, шугър, кирки, какво друго, мечове енчантнати. Така, тук започне да е празно. Енчантнати лопати нямам все още. Само този меч поправяме. Остая. Така, да, тук. И да, общо взето, това ми е къщата. Нали за често, нали? И така, само да изляза. И виж само този бъг, не знам от какво се получава, но вижте само как съм бъгнал и излизам веднага. Така, това ми е стаята, където спя общо взето. Нищо по-подробно, просто стая. Това ми е празна тая, не знам какво да е. И това ми е Enchanting Table. Нали, тук енчантвам, бла. Това е. Сега преминем към новата ми къща, но първо... О май fucking god. Крипър. Два даже. Така. О, но. Ох, не бе. Аз ще съм да взема експито. О май fucking god. Да. Това ми е новата къща, но първо да ви покажа тук конете, които тук ми гръмна на един тъп крипър и направи всичко на гъс. Но тук надолу ми е фермата за животни. Имам и индърчеста, разбира се. Имам овце, крави, даже вече са пораснали и... О, да! Те пак са пораснали. Портал, крафтинг тейбъл. И общо взето това е. За малко. Тук ми е стълбата. И ще отида да спя.
Аз всъщност съм да най-движен, защото просто стане тъмно и всичко става много лошо. Колко отвори се. О, не бе, какви са, какъв топ паяк, бе. Ай, стига. Мария. О, крипър. О май fucking shit. Крипър, но крипър. Така, да. Шугар фермата. Абе, какви са тия крипъри, бе. Абе, два. Абе, няма да занимавам. И това ми е най-новата къща. Всъщност, днес я правих. Още нищо няма в нея. Това е... О, не. Май трябва да отида да спя. Окей, притесняват. Паяк, разбира се, паяк. Така, това ми е втори етаж. Пак няма нищо. Така. Тук ми е трети етаж. Така и няма нищо. Тук ми е терасата. Въобще това е, но много ми харесва, че тези врати, разбира се, се правят големите врата, се сливат много добре с оградките, се сливат много добре с кварта. Да, общо взето това е. Вира се, кефи ме, но мех просто. Имах и друга база, но изоставих, защото не беше на хубаво място. Само си перенесах нещата. И да. Мисля това да е за края на епизода. Нали, този кон трябва да умре, защото ме дразни. И не е хич хубав. Опитомил го съм. О май fucking god. Между другото, вижте какъв хубав кон си съм опитомил. Вижте просто по колко скача. Гледай колко бързо върви. Много хубав кон. Не знам, това ми е първия кон. И ако се чуди тази врата за какво е. О, но! Не. О, супер, не умря. Така, да следваме за излизане. Общо взето... О май fucking... Така, общо взето... Това е... За този епизод. Така, лягам да спя. И... Да, това е. И до скоро. Ще се видим в следващия епизод. Чао!